Не, бе, остави, бе. Добре, трябва да се радваме, че такива големи артисти са, идват в страната. Стига, бе, минахме на битката. Да, бе, минахме, минаваме нататъка. Ма, чакай да... Ма, стига си месец, нали с добро и с благо този новия сезон. Защо така месецаш? Да, новия сезон може да стартира страхотно. Мисълта ми беше такава, че ние, нали, тук големи хубави неща се случиха в събота, голям концерт, ама нещо друго велико също се случи в събота. Ето това исках да ви кажа, мили хора. И това беше началото на шестия сезон на Игри на волята. Беше жестоко начало. В интересни настената. Просто... Много интересно, много яки като битки. И аз, като, естествено, като един обикновен зрител, много подцених отбора, в който са двете звезди, Рени и Павката. И така, стори ми се, нали, като... Чекава работа. Не, не, като че, така, отивам се поразхода малко, да. Нали, така. Обаче, хора, явно там, не знам, атмосферата ли, обстоятелствата ли, дивотията, в която се развива предаването ли, предизвиква всички участващи да раздават максимума от себе си. Рени беше с тежка контузия на кръста и въпреки това се бори като титан наравно с другите. Беше феноменално. Аз съм много впечатлена от нея. Изключително много спортисти. Това, което ми направи впечатление, понеже, нали, заради по-низкия ръст, борците много често са подценявани. Ангел, и штангистите също. Ангел Русев, който, наистина, той е феноменален, както се казва, абсолютно европейски шампион в вдигането на тежести до 55 кг. За съжаление, нямаше дисциплина, в която той да влезне на Олимпиадата и заради това предпочитат следващата Олимпиада в Лос-Анджелес, където... Категория може би да изкажеш, не дисциплина. Да, категория. Категория. И също беше феноменален смисъл. С тези пъргави подскоци, тези захвати. Той летеше на терена. Да, той летеше буквално. Ами има едно момиченце, което беше, мисля, че по-ниско от него. Да. Много пъргава, много. Да. Която на тия варели колко пъти се връща, колко пъти пак, колко пъти напред. Да. И все пак успя да премине. Аз съм впечатлена за пореден път от кастинга и широкото ветрило от хора, които участват. Ма то какви ли не професии има, включително с нощи, той, за съжаление, отпадна. Имаше ортопед, имаше хирургич, сестра в хирургията. Направо съм толкова. Да, много интересен. Много съм впечатлена. Хората с най-различни професии намират време да спортуват, да тренират, да се поддържат и да бъдат страхотна форма. А на вас случва ли се понякога, понеже си говорихме в последният ни ефир в петък, как ще си налеем по едно питие, когато гледаме новият старт на Игри на волята? Мен ми идва да почва да правя бърпита и коремни преси, като ги гледам хора, защото не върви тези хора да се измъчват и да гледаш перфектните им тела. Аз се измъчвах, защото се наядох здраво преди това и свикам, добре, как можах това да го направя? Гледай хората. Аз спирам да дишам, улавам се, че толкова съм под напрежение да видя какво става, че забравям да дишам буквално. Аз пък не забравям нито да ям, нито да си сипа питие, като ги гледам. И хапвам си, пивам си и ги гледам с удоволствие. Но с голям кеф ги гледам. Аз фантастични са на обещаващ сезон. Много, смисъл, на мен много ми хареса това, че заради огромния, наистина огромен брой желащи да участват. Те вече, естествено, създадени са фейсбук групи, в които се тренират хората специално за участие в това предаване. Те са 4 отбора, боже ми, мой. Явно заради големия брой, те бяха 5 отбори. 5, пък един отпадна. 5, пък един отпадна, пък сега тези, които сега са на блатото, ние си мислихме, че по-лошо от реката няма. О, ама и още по-лошо щяло да има от тук. Вито си спомняте, като беше при мен каза, не знам какво по-лошо може да има, но ще има. А сега обаче, да, знаеш ли, че има нова театрална сцена от Литъл София? Как да не знам, на 26-ти играе там. На пиано си ли там? Ти пък всичко знаеш. Добре, тя е в университета по архитектура. Роси ще ни разкаже сега за